На мястото на тази съборетина зад мен в Хасково ще има нова модерна болница. Едно от най-важните неща за всеки областен център като Хасково е да има качествено здравеопазване. Не сме ви го обещавали предизборно, но успяхме да привлечем огромна инвестиция в нов медицински център в Хасково на 6000 квадратни метра с 100 нови работни места за лекари и за медицински сестри и най-съвременната възможна апаратура. Новото здравно заведение Сърце и мозък ще си партнира с Хасковската окръжна болница. Това съм сигурен, че ще вдигне качеството на здравеопазването в града и ще успеем да спасим много човешки животи. Купуването и продаването на гласове е престъпление.